Здравейте на всички! Предполагам, че повечето от вас, които гледат в момента това видео, ще искат да разберат как сами могат да отстранят получилите си по невнимание повърхностни дръскотини. В предишното видео ви показах една от причините, при която се получават такива дръскотини, а сега ще ви покажа начинът, по който те могат да бъдат отстранени. За целта ни е необходимо водна шкорка 1200, 1500 и 2000, малко вода, полир паста, хартиено тиксо, чист памучен сух парцел и полир машина. Като полир машината може да бъде заместена с мека домакинска гъба и ръчно да се полира, но там усилията ще бъдат доста големи. Така, става въпрос в момента за кухненски плод с излята мивка на произведен от фирма Thomson. Искам да ви покажа чертите, които са се появили. Като тези са по-повърхности, а тук има по-дълбоки черти. Невнимание, както видяхте в предишния клип. Същото нещо се отнася и за всички кухненски мивки на фирма Thomson от полимер мрамор и гранитит. При тях също може да бъде отстранено по този начин получилите си дръскотини. Така, пристъпваме към работа. Вземем малко водичка. Ще започнем от по-дълбоката дръскотина. Вземем водна шкорка 1200 и започваме търкане, като гледаме да не излизаме от хартиеното тиксо, което сме ограничили чертата, за да може да ни е по-лесно после за полирането. С сухия памучен парцел подсушаваме, защото когато е мокро, не може да се види чертата докъде е стигнала. Колега, би ли приближил малко да видим? Има още. Отново подсушаваме. Да видим сега какво се е получило. Мисля, че така е добре. Преминаваме към следващата шкурка 1500. Пак по същия начин. Целта е да стане по-финно търкането. Отново подсушаваме. Да видим сега какво е станало. Сега е прекрасно.
Следващия етап. Махаме хартиеното тиксо. Тиксото го махнахме, за да може сега вече с по-финна шкурка 2000 да минем цялостно. Също така и малко да излезем където е било тиксото. Подсушаваме. И мисля, че чертите са напълно скрити. Тази беше доста дебела, но тъй като ние ползваме възможно най-дебелото покритие, с което може да се запечата материала, и затова успяхме да я скрием. Сега другите черти стават по същия начин. Тъй като са по-малки, може направо с 1500. Ако видим, че случайно не става с 1500, ще се върнем на 1200. Но аз мисля, че трябва да стане. Да проверим. Виждам още малко тук. Подсушаваме. Мисля, че е добре. Махаме тиксото. Виждате как тук се е получило по-матово. Преминаваме на 2000 шкурка. Като пак излизаме малко настрани, където е било тиксото. Тук съм олял доста. Хубаво е да се забърши, за да не се раздуи плота. Майтап си паре, разбира се. Този плод нищо не може да му стане от вода. Продължаваме. Подсушаваме. Мисля, че е добре. За тези от вас, които нямат
полир машина, бих им препоръчал да преминат и на по-финни шкурки 2500-3000. По този начин после ръчното полиране ще стане по-лесно. А ние сега преминаваме с полиране към полиране с машина. Слагаме малко полир паста. Ако има необходимост, може и втори път да се полира. Но мисля, че там, където сме търкали, е просто перфектно. Само да вмъкна, че плотът е монтиран преди 4 години. Експлоатацията му е ежедневна, бих казал, и то сериозна, тъй като това е механа, сбирките са ежедневни. И виждате след 4 години за 10 на минути как може да ви стане отново чисто нов. Благодаря ви и успех!